Здравейте, другари! Честит празник! След 123 години, благодаря ти, след 123 години ние пак сме тук. Както и преди 123 години чучулигите, основателите, са били на тази поляна. И те, както и ние днес, вярваме и мечтаем за социалистическия, социал-демократически идеал на страната ни. Ние имаме още какво да дадем на България, другари. И това, че говорят за нас, че ни обиждат, че ни зачеркват, не е вярно. Погледнете, погледнете се всеки един до друг и си кажете, ние сме заедно, ние сме силни, защото само така може да вървим напред и към победа. Когато преди години аз се качих на този връх и видях поляната, видях хората, очите им, погледнах в тях, видях миналото, видях тъга, видях и щастие. Защото ние сме БСП, защото ние сме съдбата на България и съдбата на БСП. И докато нас ни има, другари, ще има и БСП. През последната година ние се изправихме срещу капитали и срещу монополи. Опитахме се и създадахме повече възможности за младите хора. Доказахме, че нашите символи не дрънкат в джобовете ни, а са в сърцата ни. Така, както и Стефан Данаилов завеща. Така ли е? Така е! Другарки и другари, приятели, ние, младите в БСП, няма да се откажем. Ние ще продължим да работим за бъдещето на България, за промяната към по-добро. Защото само ние можем да гарантираме по-доброто бъдеще за младите хора в България. Убедена съм, че на 5 октомври ще успеем, ще спечелим, защото така трябва, за да бъде бъдещето на България по-добро.